Оп! Първата ни разходка в Бургас. Редом! С нощното движение не го коментирам, но от сутринта минаха сигурно 16 велосипедиста и движението ни е спокойно. Сега ще мине и една с ролери. Ном! При мен! При мен! Бързо! Бързо при мен! При мен! Ном! При мен! Седни! Редом! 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 Браво! Ето ролерите и велосипеда. Вкарахме се в работен режим и всичко е наред. Хайде! Оп! Оп! Ела! Ела! Хайде! Доста послушен е станало. Сега ще видим. Опа! Ном! Ном! Ела! Ела, ела, ела! Ела! А, така! Редом! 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 Добре! Редом! Редом, момче! Айде тук! Стой! Стой!